здравейте на всички, аз съм E33BG, вие сте в E33BG TV. Днес искам да ви кажа, че на 10 септември 2015 година от 9:30 до 23:30 ще има стрим на GTI San Andreas. Ще минаваме още мисии, защото, както знаете, ние започнахме новата поредица на GTI. Ще минаваме доста мисии, докато почти не превъртим играта ли, не знам защо, а може да има специални гости утре, когато утрешния стрим, който ще бъде от 9:30 до 21:30 и ще бъде стрим на Терария. Ще играем много. Ще има още стримове, които ще има изненади. В описанието на всеки ще има изненади с клипчета в YouTube. И да, чакам ви на Hitbox / E33BG 002 или 022, там не знам как беше. И чао!